Здравейте, хора. Ние сме с Кардинова, аз съм Лензарес. Кардинова, кажи на YouTube. Ще ви покажем един много добър сервер, ще го има в описанието. Заради неговите коли пишете туне. За да видите командите За да видите командите пишете КМДС. И там ще видите всички команди. Да, а за да видите къде може да се телепортирате, пишете телес. За да се телепортирате до играч, пишете GoTo, ID или никнейм. Ето, ник на... Опа, извинете, обърках се. И GoTo, например, Карадимова. Извинете, че викат. И да лайкнете видеото и да последвате да не последвате канала. Това беше от нас. Дано сме ви помогнали.